Здравейте, приятели! Днес ще направя един епизод на Subway Surf. Така няма да правя поредица, просто ще направя клип. Единствен да видим какво ще успея. Какво ще достигна. Ох, майко. Не, аре. Така. Да видим колко мога съм сакат. Go, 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 go. Let's go, bitch, man. Аре, ще събирам букви явно. Тук да си призная, преди съм я играла, ми да скуча и взехте исти. И да, защото я играх на таблета. Така. Буква. И други пъти ще правя така за кеф епизоди е така. Минахме кост. Ще правя така епизоди, няма да правя смисъл, няма да правя както напълно Don't Touch the Spikes. Няма да правя на ето пак забравих тъпата дума. Няма да правя първи епизод, втори епизод, трети епизод, ще си кажем така клипове без епизоди така. Супер кеф. Аз в момента игра за фън. Нито за рекорд игра, нито за нищо. Аре, ще се конекта. Connecting now. Точка БГ бич, БГ бич, БГ бич. За малко ще спирам клипа. Да, готово, пак сме тук. Просто трябваше да си напиша паролата. Опа, извинете за това. О, бич! Имам бати яки скин. О, мага, на кое место съм. Какво получа? Ключ, дами и господа, ключ! Нещо ми се падат много ключове. Дайте гледам клип за 2 ключа. Тази игра, която сега гледаме клипа, може, пишете в коментарите, може да си изтегля да направя няколко клипа, защото ме заинтригува малко, почти на всеки епизод, почти на всеки, нали, като гледам видео ми се появява тя. Ще гледам пак видео за кутия. Мисля, че се нарича. Аз пък игра каква е. Mobile strikes. Play now. Play for now. Free for now. Ако ги говоря пак казва. Дайте. Аре. Какво е това? Защо го тъкнах пак да гледам тъпия клип? Тази игра коя е? What? Това пък пише на джигитайски. Clash of Camps. И няма да те гледам. Добре. Така. Ключ! За Бога! Вижте какво става. Давайте да почваме. Да, има. Айде, всичко го схабих. Сега ще си направя рекорд. Пропуснах буквата. Много пари. Не я пропуснах. Майко. Тома ми е гладен, мисля. Така.
Ох, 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 ох. И, айде, yes. Още дори ми трябва. И дами и господа, събирам, опа. Ох, ох, ох. Мирно, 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 опа, опа. И дами и господа, събрах. Хауай, Хелай. Не знам как мога прочита. Не съм много добре по тази лойка с английски. Аре, аре, аре. Къде сте бе? Аре бе, сега и обрах парите. Дай му. Направо сказах рекордите във фейсбука на всички. Сцепи ги, За това говоря. И това ми е втора игра, откак съм си изтеглил за сега. Браво на мен. Браво на мен. Я, какво иска това, бе? Бе. Good. Ай, какво е това? Ай, кога ще събирам за него? Кога? Бич. Бич. За Бога, игра от няколко минути. Имам 25 ключа. Просто погледнете за какво става въпрос. 20. Джихадист. Бе, джихадист. Дай му. Тя много ги мраза. Като ги имам, ме изкушават веднага ги изхъба. Аре, каква си ти ма? Бегам те. Отиде. Всичко ми е... Още един квест. Точките са ми на 2. Между другото. Точките са ми на 2, бич, 2, бич, 2. И вчера вечерта... каква е тази груба грешка? Вчера вечерта мислих, може и да е до 5-ти епизод, защото новата поредица доста повече ще ви хареса. Това е просто игра, на която ми тръгна да снимам и на вас може да ви е скучно, да. Общо взето и пак почнах. И да. До 5-ти епизод мисля да направим епизодите на Don't Touch. Да, до 5-ти ще е. Аре. Нещо откачам. Да ми е по 2. Сега си правя кефа като на My Talking Tom. Да си играя и да ви разказвам и да снимам. Да, общо да е така. И днес очаквайте последните два клипа или предпоследния клип ги очаквайте или го очаквайте да ги кача или да го кача. Извинявам се. И да. Майко! Как се изтресках? Предлагайте за какво мога изхават тъпите ключове. Какво е шоу мисия? Аз пък какво е шоу мисия? Collect 200 coins in on run 200 лева. 200 coins? Трябва да събера, мисля, че 200 coins в една игра.
Такъв е живота, такъв е живота. Мисля да свършим това видео. Да приключим това видео и ще го кача след малко. И да, общо взето, довиждане от мен. Ще се видим в 4-ти и 5-ти епизод на Don't Touch the Spikes. Благодаря ви, че ме гледахте. До следващия